Господин Кръчалов, водите убедително след първи тур срещу вашия опонент от статуквото, което управлява в момента Чирпан. На какво ще разчитате на втори тур, за да убедите и тези, които не са гласували за вас, че вие сте лицето на промяната? Най-напред искам да благодаря на всички чирпанли и жители на общината за тази страхотна подкрепа. Наистина едно впечатляващ резултат и разлика още на първи тур. Изключително съм им благодарен за това, че подкрепиха мен като кандидат за кмет, нашата листа от съветници на тази широка коалиция. Резултат, който наистина ни задължава най-напред и ни мобилизира още повече за втори тур, защото все пак ние сме изиграли само първото полувреме на матча. Искам да благодаря на всички, които излезнаха да гласуват, включително и за моите опоненти, и упражниха правото си на глас. Това е наистина една достойна за уважение гражданска позиция. Що се отнася до това, на кого ще разчитам за втори тур? Аз ще разчитам на всички, независимо от тяхното партийно пристрастие или предпочитание, на всички, които искат града да бъде променен, общината да бъде променена, да тръгне по един истински възходящ път на развитие и тук наистина да свършим една огромна работа, така че Чирпан, селата в Чирпан да изглеждат по начин, по който всички ние очакваме. Готов ли е екипа, с който ще управлявате, защото хората остават впечатление, че в публичното пространство той вече е структуриран? Аз още в началото на кампанията казах, че едно от условията да се кандидатирам и да приема да бъда кандидат на тази широка коалиция е да имам пълната свобода да сформирам екипа си. По време на кампанията действително се тиражираха ред имена за това кой ще бъде мой заместник, кои ще са част от екипа ми. Искам на всички да кажа ясно и категорично. Да, аз имам за себе си решение как да изглежда структурата на общината, как ще изглежда мой екип от гледна точка на личностно обезпечаване. Нито едно от имената, които в момента се тиражира в публичното пространство, не е част от моя екип. Всичко това са спекулации, така че може би да се търси някакъв негатив по отношение на моята кандидатура, така че екипа аз съм решил как ще изглежда, имам го, разговарял съм с хората, но не са тези имена, които се тиражират в публичното пространство категорично. Защо хората на втори тур трябва да бъдат активни и да гласуват за вас? Самото мото на нашата кампания Чирпан заслужава повече и че заедно ще успеем да променим Чирпан, това трябва да бъде според мен основното, което да накара хората да излязат и да гласуват в неделя, защото на Чирпан има два пътя за развитие. Единият е този, който е през последните 8 години, път на застой, път на изоставане от всички онези общини, път на безперспективност, но има и друг, който ние предлагаме, път на развитие, път на едно достойно място на Чирпан на картата на България.